Хо-хо-хо! Весела Коледа, 1 декември, дами и господа! Аз съм, както обичам на кампи, учетната версия на Дяла Коледа, защото ни имам брада, за мое щастие ни още имам корем. Но пък за сметка на това съм сигурен, че Иво Манов ще е перфектният Дяла Коледа. Така. Покарал съм си тук сръчко, джудженцето, което е най-сръчният в гейминг периферията. Виждато ти става за такъв сръчко, такъв елф къде сръчка. А, така елф къде сръчка. Става брада, матко. Не, трябва да хода да се избръсна помежду другото и по... Нидей. Е, не. Чакай, имам въпрос за тебе. Да. Моя колега Марто Клисурски, да, аз го знаеш. Така, а да, така. Да. Той, като се бръсни, така. Му взема 60 лева и му дава две големи уиската. При тебе каква е промоцията? По-ефтино е и пак ти дава две големи уиските. Е, ма майко! Да. Е, заради това ли спиташ, брата? Да мога да пиш? Не, не. Аз помежду другото съм пил само един път там. Помежду другото супер, супер големи маляци са в Headhunters. Просто... Аз не знам дали хоя. Това е начин. Такава е промоцията. Готино е, защото... А, ето, младия Гандалф. Да, аз като цяло ти препоръчвам нали, някой да. Да се присъединиш към бандата. От гледна точка на това, че това е някаква алтернатива на спато, където ходят жените. Разбираш? Ема, аз нямам брада, човече. Няма... Аз мога ли да пия? Ти можеш да... Не, мога да дойдеш да се пострижеш. А, мога добре. Мога да дойдеш да си махнеш космите от ушите, от носа. Не се базикам, да. Звучи джендърско, ама не. Не, между другото, аз тук някакъв мъх и сам като елф. Мога да го махна. Еми, да. Не, в смисъл, имам много... Добре стартирам. И ти предлагат биричка, уиски, ако искаш. Едем, че аз трябва без колата, холя. Еми, аз за това не съм пил никога. Добре, добре. Ну да, добре. Това са тенденциите в бръснането. Какви са тенденциите в гейминга? Добре дошли. Днес решихме, че няма да говорим за тенденциите в гейминг периферията. Аз си говорим в тенденцията при меките пети. Така. Какво мисли за меките пети? Че са по-добри от твърдите пети. Днес един клиент, като му казах цената на едно SSD и наш ковик, брат, умекнаха ми петите. Това не го бях чувал. Аз знам за капачките. А добре, защо? Дойде ли рамта? Искам да взема рам. Дойде. Добре. Утре ще ти пише. Мерси, че ми каза. Пиши. Аз ще ти кажа. Вчера дойде. След обед. Провериха го в носа след 6 часа. Затова. Да. Нали? Да не те представям за работно време. Боже. Аз си бях писал, между другото. Кога? Сега искаме тук пред всички. Дал си клетва. Искам да обещаеш пред всички за новата година какво си казал. Какво ще правиш във фей... Дай, тук дай го наблизо. Дай камерата близо. Никога повече няма да допусна да не отговарям толкова дълго време на хората. Какво означава толкова дълго? Искам пасажа. 6 месеца. Брат! Той чека да не е жива вече. Е, стига бе, стига бе. Добре. Не бе, просто проблема е, че някой път много се натрупват нещата и откакто Фейсбук се обедини с Инстаграм, ми е още по-трудно да влизам и да отговарям. Ти не отговаряш отделно на Инстаграм, отделно на Фейсбук? Ами... През телефона, принцип, Инстаграм? Отговарям отделно, обаче като се бяха натрупали, викам сега отварям приложението, да. Т.е. от компютъра, отварям през бизнес сюта и отговарям и на двете, за да мога по-бързо да става. Няма по-бързо. А ти отговаряш на 10. Добре, какво ще обещаеш на хората в рамките на колко? В рамките на една седмица ще отговарям. Брат, това е невъзможно. Е, казвам ти. Добре. Е, вече съм го решил. В смисъл, има много хора, където... Знаеш колко често ме питат за компютри и... Ами отговаряй им! Еми не мога, не съм чак толкова запознат. Винаги насочвам към вас, господине. Да. И аз днеска отговарях един час и половина. Еми, това ти казвам. Имам малко, имам на между 7, 11 и 14, 11 има 7-8 човека на компютри. Не знам, аз се кефа, да че хората, но другите отговарят. Хората отговаря. Значи, когато ги помоля, примерно, каква слушалка да си купа? G-Pro или Cloud 2? Това е най-честия въпрос. И отговор ти е? Много зависи. Почвам си говоря с човека. Не, той е според човека, не е само... Няма най-добрата слушалка. Отговорът трябва да зависи кое е на промоция. Не, за него може би, за мен няма никакво значение, но в крайна сметка винаги моля хората, каквото и да си вземат, после да ми пишат обратно дали са доволни от това нещо. Да. Няма нито един, който да не ми е писал. Ето това е. Което е мега готино. Това е обратна връзка, това е много важно. И аз съм супер щастлив, защото благодарение на много такива хора от вас, аз започвам да си задавам въпрос. Ето, примерно в ревюто ми за SteelSeries Prime, аз не съм споменал дали мишката се буди с клик. Много хора щях да те питам, защото днес. Писаха и питаха. Да, не се буди с клик. Буди се пак с клик, не се буди като нормално. Буди се с клик, както е при Aerox-а. Да. Тоест не са го направили още по-добро. Да. Добре, ето сега започнем си говорим. Дай да говорим по темата, ако искаш. Да, давай, може. Иска, да. Да. Що му казваш? Сега, дами и господа, време е да започнем и да си говорим по темата, тъй като е убийствено интересна.
а тя е очакваните тенденции в гейминг периферията през 2022 година. Нямаше как, разбира се, да не е включен един експерт, човек, който е пипал повече мишки, отколкото... Жени? Жени. Абсурд. Де, може. Ама аз съм пипал доста жени. Аз с мишка друга се римувам, а беше мето. Е, не, уааааа! Със сигурност, със сигурност! Добре, хайде. Човек, който е пипал своята клавиатура повече, отколкото чужда матура, ето, примерно, нали? Арматура. Арматура, да. И така иначе, една много-много хубава тема, а именно това е темата за тенденциите в гейминг периферията през 2022 година. Аз съм Алекс сложил, ти си видял поне 5 големи тенденции. Да. Те са и повече, обаче вече малко ще издребнем. Да. Но ние ти си издребнял даже с едната, ама... малко съм издребнял, да. Нищо. Ти ще кажеш коя според тебе е издребняването. Добре. Така. Започваме с най-видната, праз дай кадър, именно бялото в гейминга. Точно така. Това, което виждаме е серията Moonlight, да, на Asus. Една тотално все още непозната серия в България. Появи се преди няколко седмици, но никой още не е акцентирал върху нея. С нея започваме тенденцията в бяло. Сега какво ще кажеш ти за бялото? Еми, като цяло тенденцията в бялото при гейминг периферията я има буквално откакто съществува този сегмент. И тя винаги е била символ на по-геймърската серия, по-премиум линията от продукти. Но в крайна сметка през последните 4 до 5 години и особено през последните 2 години виждаме колко много брандове започват да свичват към бялото. Да. Тоест, защото първо то изглежда по-минималистично, благодарение на цялата култура минимализъм, това става все по-предпочитаната, по-скоро цялата тази култура налага дизайна на много продукти да бъдат изчистени, да бъдат по-минималистични, за да могат да отговарят на това движение. И съответно все повече и повече хора откриват минимализма за нещо, което е създава някакъв уют, създава някакъв ред. Чувстваш... Ти би ли сменил изцяло в бяло? Аз съм изцяло в бяло. А, ти си изцяло в бяло. С какво си в момента? С 915 и с проект с Superlight. Само слушалките ми не са бели, да. Да. Само слушалките не са ми бели. Много бих искал някой ден да се появи джипо. Дай следваща снимка. Праз, точно. Ти си най-вероятно става мишка в бял. Superlight ли си? Да. Скоро ще е в друг цвят. Ама не съм... Живи, здрави си. Да. Се бъди съм. Това сега съм го така. Сега, въпросът ми обаче, според тебе, потвърждението за бялото в гейминга, случи ли след като PlayStation си пуснаха конзолата в бяло? Не мисля. Аз за мен това беше уникално потвърждение, негласно, че бялото е новото черно, или не мислиш, че е така? Не, то е, но в никакъв случай това, че голяма компания като PlayStation свичва, т.е. обявява главния си продукт в бяло, това не е повляко много други фирми да правят бели неща. Да. Напротив, мога да ти дам пример как се ражда SteelSeries, примерно, да се върнем толкова назад. SteelSeries, когато излизат, те разработват мишка, която реално е сива и те я правят бяла. Т.е. те разработват Intel 1.1. Да. И те слагат просто SteelSeries отзад, като надпис, защото и сменят сензора и свичовете на бутоните, за да не дабл кликва и да не скача скрола. То това е преработката на това Intel. И от тогава вече символ за нещо по-премиум е различният цвят от черното. Различният цвят от синьото. Защото пък тогава пък Logitech правяха едни мишки, които до ден днешен, помежду другото имам кадър много хубав в новото видео, което ще пусна, което ще много ще ти хареса. Но няма да ти кажа. След малко мога ли да подскажа? Така, и след... Праз, дай следваща снимка. Искам да ви кажа, че специално заради Алекс съм сложил това нещо. това е специално, специално заради господин Зинк. Имаме тази серия. Искам да кажа, че дори и изгнанници като Razer също имат бели продукти. О, да, смисъл, виса, бялото е това, дори ако мога да го пречупиме през тенденцията на автомобилите, да, в един момент белите автомобили бяха символ на нещо премиум. Тоест, говоря перла, нали? Да. Бялата перла. Нещо, което ти не може да си позволиш да го направиш в периферията, затова я правиш бяла. Да. В крайна сметка, бялата тенденция при гейминг периферията позволява ти, ако си с тъмно бюро, тъмна стая или нещо такова, да ти контрастира повече самата периферия.
Същото е и с черното. Аз не знам пък дали забелязваш, че в момента се обръща точно обратното. Всеки гледа да търси мишка, клавиатура, която няма лого, няма, не свети, изглежда просто като най-минималистичната да, на света. Даже гледах последния сетъп, 95% от сетъпите бяха с G305 мишка, значи, която са изчистили логото с лъкочистител, за да няма нищо по нея. И аз съм такъв, пичове, вие сте... Това къде е? Еми ще и пусна видеята. Има не, някакво човека... А ти тук в България говориш? Не. А, best minimalistic там сетъп, my best minimalistic сетъп и такива неща и всичките са 95% с... нали, тази мишка и махнато логото. Има, помниш ли едно време, имаше една клавиатура, в която аз съм безкрайно влюбен и тя би трябвало още да е в офиса на Color Master. Да. Която беше, излъжа за модела, където всичките копчета отгоре бяха изтрити, бяха написани страни. Да. Ето това нещо в момента малко по малко се развива като тенденция. Да. Добре. При бялото, виж са, при... Праз, дай друга снимка, че ми залютя на очите. Да, благодаря. Тук, да, тук притеснението ми е гумено. Ето, да. Ето бялото... Ето това което ти казах. Не мисля, че това реално е потвърждение за бялото от PlayStation, което беше провокиран. Тъй като това ти е стингъра, нали, PSP-тицата wireless-а, в бяло, с синьо. Ма тук е с PS4 Pro. Е, защото тогава най-вероятно няма да е PSP-тица под ръка, нали? Да, но... Не, виж, бялото винаги е било символ, нали, така, на нещо различно. И то ти дава по-големи възможности. Ако са ти бели слушалките, ти мога да... Добре, ще си засили ли това нещо през 2022 според тебе или е достигнало? Не, според мен те първо ще се развива. Защото виждаме Asus, да? Видяхме Razer, видяхме SteelSeries. Да, Logitech, видяхме... Въпреки, че през SteelSeries е Limited Edition, нали, тук да кажем, че не го пускат. Logitech, според мен, те първо ще се разгърнат, може би, с фул бяло, защото там при тях са единични продукти все още. Не е пълна линия. Не, то винаги го е имало. При тях просто за съжаление... Но не е за широка дистрибуция, нали? А само през сайта. Да, те малко не, което, да, това ти казвам най-интересно. Една от най-търсените мишки едно време, аз като исках да, като гледах мейджерите, беше 703 в бял. Да. И си казах, добре, защо няма? Няма я, има я за големите пазари. Азия и Америка. В Европа я нямаш. Същото нещо беше с G-Pro-то. G-Pro-то го обявиха преди 3 години, чисто бялото G-Pro, Ghosted, Limited Edition, ба-ба-ба, няма го за Европа. И то е само Limited Edition, само в сайта. И ти си такъв... Това е маркетинг, може би, от тази. Абсолютно. Както и няма и казвам, крачета, ви... както няма HyperX научници за този канал, трябва да те ги лимитират. Да, затова ти казвам, че в един момент бялото винаги е било символ на нещо или на нещо по-спортно, недостъпно си, или нещо. По-скоро премиум. А тенденцията вече за следващите години със сигурност ще бъдат другите цветове. Нещо, което Logitech-та или иначе вече започнаха. SteelSeries имат, нали, и те всъщност всички компании започнаха да го правят. И SteelSeries на времето, помниш, с това стая Rival 100. Да. Сакура, Purple, Golden, Yellow, бяха супер яки. И до ден днешен фарлик. Бяха нула в България. Еми... Говорите, че цветовете изобщо не се търсят тогава. Ама сега, ти сега можеш да извадиш статистика и да видиш, че много в пъти повече продаваш нещо, което е черно, отколкото е, което е бяло. Това е ясно. Идеята, въпреки че да ти кажа, перно G305, G102 в синьо е топ. Много яко. Да, много е. Много е готово. На мен перно това ми е най-хубавият цвят. Моето мнение е, че бялото ще слезе на по-достъпно ниво. В смисъл, BC брандовете, така мотка ги нарека, те ще тръгнат в тази вълна. Ами, да, би било добре. Според мен. Защото това е нещо, където със сигурност се сблъскваш ти всеки ден, когато отговаряш на хора и си комуникираш с тях. Е факта, че да, ти искаш да препоръчаш на някакви хора, да речем Pro X Super Light бяло. Обаче тя е мишка за 300 лева. И не може всеки да си я вземе. Така е. Нали, дори да изкарваш преди да имаш някаква нормална работа, 300 лева са много сериозна сума. 300 лева си 300 лева. И не мога да... И ти искаш освен да, ако не си IT. Да, и ти искаш да му препоръчаш нещо, което да е до 50 лева, ама то няма нищо бяло, което да е до 50 лева, пък на него е едно от изискванията му да е бяло. Да, което, така е. Което в момента да, би отворило доста добра пазарна ниша, според мен, на тия C брандове. Защото B брандове... Днеска видях на една марка. Така.
TKL клавиатура, Full RGB, така. 30 лева. Еми, нормално. Обатко, не искам да знам вътре какъв е материала, но... И аз видях но, базилиск, и аз видях базилиск Razer на 69 лева. Да, това, това е тая... Не знам. Няма значение, добре, няма да... Виж, виж, ти за Razer и 2 лева да радеш си едно си с група парите, така че няма какво да говорим. Така, минаваме към следващата тема. Следващата тема... Това какво е на Лиан ли, бе? Че го гледам тук. Това е кутия. Много яка. Много яка. Това е това също бъдещето в кутиите според мен. Това е пазарна чанта. Аз така я казвам, геймър отива с това, защото това е с дръжчица. Много да, виждаме. Това нещо ще е в петъка в работилницата и ще избухнем с една много добра новина. Еми, гледайте го тогава. Да, със сигурност аз ще го гледам, защото това ми е... Много яко, много, между другото, много яко билчето. Така, сега, минаваме на татъка, прас. Втората тенденция, поне според мен, сега ще кажа и Zinc, е така наречените едишени тип продукти, които са вдъхновени от игри, скинове, e-sport хора, инфлуенсъри и там кой както иска да, да му казва. Съгласен ли си с мен, че това все повече расте? И тук ами... прасни подложи KD, който е зад мен. Да, ами да, от гледна точка на това, че всъщност историята и продажбите показват, че това е най-неуспешният начин да си колаборираш, т.е. да се опиташ да си продадеш продуктите. Така. Говорят и с оглед на това, което заедно сме изпитали с SteelSeries, да. Това, което е фидбека от тях, това, което е фидбека от, от HyperX, примерно като бранд, това, което винаги бил фидбека от Logitech, но ето, че явно гейминг индустрията вече е достатъчно добре пораснала, достатъчно да. Добре се е развила, че да може тази колаборация реално да, да предостави качествен продукт, и да има достатъчно голяма аудитория за него, за да могат те да оправдаят инвестицията в него. Защото едно време, си спомняш, когато излезе SteelSeries, обявиха CSGO мишките. Те винаги, да, да. Бяха да. Топ. Обаче, когато Zoe обявиха тази мишка, тя беше нула. Ама нула поради простата причина. Не, защото мишката беше лоша, не, защото изглеждаше зле, защото имаше само на скапания магазин на, на Valve. Да, да, нямаше, да. И имаше да, някаква да. Дистрибуция. Така. Тоест някъде нещо се беше объркало жестоко в дистрибуцията. Същото нещо е и в повечето лимитирани продукти. Когато те са недостъпни за масовия пазар, това е лично мое мнение, и е в коренно противовес с абсолютно всички компании. Добре, примерно имаме в момента League of Legends. Да, League of Legends. Което от днес... Да. От днес, от няколко часа, така. Са на промо. Супер. Имат Logitech възглавница подарък, заедно с KDL. Да. Просто така съвпаднаха нещата, да, днес се получиха. Супер. Какво ще кажеш за твоето видео, което направи много голям интерес, много така коментари. Какво ще кажеш за колаборацията на Logitech, специално за League of Legends и за KDL? Като това мнение. Ми, аз това нещо се чака от както го има League of Legends. Общо взето някаква компания да успее да, да пречупи да. Раят и да се колаборира с тях. В крайна сметка аз съм щастлив, че една от големите брандове успее да го направи. И още по-щастлив, че това е Logitech, защото продуктите изглеждат добре. Мислиш, че е успешно? Аз това винаги съм го твърдял. Защото са скъпи продукти. За мен, за, мен, за мен винаги е успешно, когато създадеш достатъчно голям интерес. За мен е успешна колаборацията и между CSGO и Zoe. Те направиха най-избираната тогава по това време мишка ETSA серията и направиха в CSGO, да. Но не можаха да го разгърнат. Да. Не можаха да го разгърнат, не можаха да... Да, беше, да, първо, че беше, да, много слаб. Да. Второ, че нямаше друг вариант. Той имаше само CT логото. Нищо повече. Нямаше надпис CSGO, нямаше такова. Докато ако те върна Fate мишката на SteelSeries, да, да, пръсна. Да, пепел от розата. Да. Като излезе след това на Hyper Beast-а, също, ти не можа да се докопаш. Помниш ли, че тогава се борехме да, да вземе някакви бройки. Ти имаш лати. Да, аз имам. И тя винаги никога няма да я продам, нито да я подаря, нито нищо. Тя е уникална. Тя е уникална мишка. Тъй, че тия продукти, те е специфични. Не мога да кажа, че това ще са именно, успешни. Именно това казвам. Колко е според тебе лимитацията, нали, това и цяло го брандираме. Али, това е доста по-ангажиращо League of Legends, отколкото KDA. KDA е някакси... KDA е много лимитирано, в смисъл твърде лимитирано даже. За мен. Но пък G733 е бяло-черно, в смисъл да? Не е толкова ангажиращо. Мишката GP... Да, всичките не са... Не, за мен е 502 да. В тия цветове изглежда в пъти по-добре от оригиналната си версия. Да. В пъти.
305 е още по-яка. Факт. Точно това ще я ти кажа. Това са неща, които... Просто стане по-добре дизайнерски. Да, да, за мен, да, за мен изглеждат много по-добре. Какво мисли за... Праз, дай два слайда по... А, да. Какво мисли за Noir серията? Ти скоро ще правиш видео. Мисля си, че продължавам да нямам шанс да се докосна до Pro клавиатура от SteelSeries. Нищо, че ме питат всеки ден, та, every day. Та клавиатура и ние я нямаме. Не, аз като цяло, освен 100 левова SteelSeries, не съм пипал. Нищо не ти казвам. Да. Но като цяло, какво мисля за нея? Слушалките че... също ги няма за Европа, да. Само мишката и пада. И пада. Еми... Да. Пада, реално е нещо, което на мен най-много ми прави впечатление. Да. Това според мен е на едно бяло отгоре, направо ще разкрити. Да, да. Но... Аз съм го виждал още. Но това е... Хубавото тук е, че хората, които играят CS, могат да имат такива скинове в играта. Да. Но хората, които не играят CS и въобще не ги интересува тази картинка, също могат да се изкефат, защото са аниме слаш... неопънк слаш постапокалиптик слаш там... Сакура Пърпъл. Да, слаш... Да. Какво беше тази игра, където Epic Fauna, защото ще ми излезе от главата на CD Projekt Red. Cyberpunk. Да. Тъй, че... Но изглежда много добре. Мишката е... Не съм виждал на живо, ти ще кажеш, че виж преди мен аз. Мишката е много сполучлива. Да. От към форма. Вече ще видим дали пазара ще успее да я възприеме. Радвам се, мишката че Камела... Мишката е Prime или Prime Mini? Prime Plus. Prime Plus, да. Prime Plus, но да. Трябва да е бяла... Радвам се, че е бял кабел, а не е черен. Да, ако бях направили и бял кабел на слушалките и може би на клавиатурата, ще видим как ще. Топ. Добре. И следващо нещо, което е една болна тема в България. Специално съм ти го изварил. Така от линковете прас, дай снимката, е G303 Shroud Edition. Защо това няма да го има за България? Първия въпрос. Нямам никаква идея. Има ли някакво логично обяснение? Ами предполагам, че има на Shroud цялата правата, колекция. Може би. Ми не, цялата колекция, която е мишка, клавиатура, пад и слушалки от Pro серията бяха брандирани преди година и половина, също не се появиха в България и причината за това е, може би, че е строго лимитирана. Ти го имаш обаче тази мишка, да, имаш? Да, аз я имам. Аз специално си я поръчах и казах в момента, в който за мен излезе... тази форма е странна. Ами, това е една мишка, която не получи достатъчно внимание. Аз, за съжаление, ме изненадаха много по-късно трябваше да бъде обявена тази мишка. Да. По мои информации. Ме изненадаха, защото аз исках да направя преди това видео за старата мишка, която беше много... Питат, ще има ли в България? Не. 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 Продаваше е твоята? Не. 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 Да, може и да я продам, но за сега не, поради простата причина, че... 2000 лева тук е дал един пич. Добре. 2000 лева ще я продам с чрез. Добре. В крайна сметка, това е хубава форма, възродена, да. Специално благодарение на Shroud. Да. Той имаше договор с... Добре, удобно ли? Ти не се пак си просто сакъл. Да. Мисъл, не знам дали помниш, когато бяхме в... А тя мишката е... Wireless. Wireless, нали? Да. Безлична, правилно съм запомнил. Значи, когато бяхме с тебе в... имах... отбор G-Play и бяхме с тебе в Букурещ. Да. Spy Leader играше с старата тази мишка. Жичка. Верно? Да. 303. И си спомняш тогава, че отидох до щанда на Logitech да, и те ни подариха такава, те не подариха такава, защото неговата се щупи. Да, или нещо отказа, не помня. Тъй, че... Мале, какви неща си правил? Да. Там молех се. Какво стана с това, пич? Нямам идея. Yes. Най-вероятно работи в стомана. Не, надявам се. Той живееше на улица Стомана. На улица Стомана живееше, да. Пет. Надявам се да живее още, деца. Но да, мишката е готина. Мишката е готина, не е за всеки със сигурност. Както не е за всеки и следващата, която ще ми покажеш. Да, следващата мишка обаче е, според мен, спокойно мога да кажа, господин Прас, един зверски фел в България. MZ1. Аз мисля да опровергая хората, като направя видеото за нея. Той се прави. Нинджа. Да? На... Rocket Jump Ninja. Да. Аз я пробвах тая мишка. Същото усещане го изпитах, когато пробвах и Ducky Feather. Така. Така, доста ниско сцепление. Така. И според мене... Аз бих цъкал с тая мишка, нямам никакви проблеми. Така. Но според мен тя е доста специфична. Няма да си хареса на хората. Тя е същата мишка. Мисля, като... лазерът е добър. Ясно е. Смисъл, да, параметрите вътре са добри. Значи, виж са, тя мишката е същата като характеристики, като предишната, като която мишки, видяхме. Да. Тя е много особена форма, обаче тя е създадена да ти е удобно да стреляш с нея, а не как изглежда.
Разбираш, тя е създадена за FPS, тя не е създадена да играеш пасианс с нея. Идеята е окей, Rocket Jump Ninja така? Застава за тая мишка. Колко човека знаят подявалите Rocket Jump Ninja? И... Я тук в чата да кажат колко човека знаят Rocket Jump Ninja в чат. Значи виж сега, според мен X3Fi се довериха на него поради проста причина, че той има ревюта на 300 мишки. Да. Разбираш ли? Има, да. Неговите ревюта не са от най-високото качество като визия, но като теория са сравнително добри и според мен да. Той постави началото на... Тоест той обособи няколко главни фактора от след него абсолютно всички, които правят ревюта на гейминг периферия, включително и аз, се съобразяват с някакви работи. Значи 10 човека го знаят от 260 в чата. Примерно. В момента казвам. Да. Ама аз точно това се опитвам да ти кажа, че X3Fi, според мен, ти си имал много високи очаквания. Според мен те нямат... Аз да ти кажа... За мен тая мишка е много добра. За съжаление обаче Wire 200 ще се забави, няма да е тая година. Така че да. До година, но като цяло според мен на X3Fi имаха високи очаквания. Може би. Аз пак казвам, може би. Това е от гледна точка на... Ма едно на... да сравняваш Rocket Jump с Shroud. Не. Идеята е, че това са вдъхновени от инфуенсъри и спорт, нали? Да. Оттам ги хващаме, в момента ги гледаме тя. Аз чакам да видя кой ще сключи договор с PewDiePie. Razer бяха на ръба. Аз чакам с Mr. Beast. Да, или примерно, да. Що не? Повярваме ми, това мишка ще се... Гледах едно... Направих се едно проучване, тъй като аз изключително много харесвам Mr. Beast. Много така? Харесвам. Значи не му харесвам детското във видеята, защото малко е така, но ми харесва начинът му на мислене. Аз пак да го кажа, ако някой не е гледал, има двучасово интервю с него, да се гледа задължително. Това е алманаха, ако искаш да си успешен в YouTube. Да, алманаха. Спокойно мога да го кажа. Както казва той, you don't sleep, you don't go out и избодваш статистиката. Много интересно така. Следващия продукт, той не е в периферия, но бях длъжен да го добавя. Алан Уолкър. Знаеш ли кой е Алан Уолкър? Никаква идея. Някой в чата знае ли кой е Алан Уолкър? Значи, нали, преди да ми кажат, нямам никаква идея. Така, но, нали, така, да колко голям реално трябва да си, за да имаш лаптоп Алан Уолкър? Това е въпрос. Това е диджей музикант. Много известен при това. Да, тук да, го знаят, голям е. Преди да но колко, окей, имал милиарди гледания на клиповете. Добре, да. Милиарди имал, добре. Това е извън периферията, но исках твоето мнение. Лаптоп Алан Уолкър, който, нали, има ли го за България? Не питай, няма го. За България няма и... Аз съм много тежък фен на ROG напоследък. Да. Говорят и конкретно за лаптопите. Holy shit, в смисъл, изглеждат невероятно. И плюс... Да. Значи, Алан Уолкър... Zephyrus 14. Да, скандален. Скандален, да. Скандален. Да. Мен много ме кефи. Но в крайна сметка, какво ми е мнението? Мнението ми е, че такива неща трябва да се случват вънка. Иксонатора казва, най-популярната песен е Faded с 3 милиарда гледания. Ето, прастия запя. Да. Ма не, аз това се опитвам да ти кажа. Прас, по-добър си на пулт. Аз се радвам, че... Примерно, ние гледаме много големи личности, популярни, които нямат нищо общо с гейминга, да правят някакви колаборации с гейминг и с гейминг аксесуари, но нито една от компаниите не излезе с продукт, който да бъде Дженифър Лопес, примерно, пат. Разбираш ли? И да има голямото дупе отгоре. И ти скролеш върху тупите. Да. Ето, никой не го направи това. Ето, идея. Как си е, да. Докато, примерно, Аса кефа на Асус, ще имат топките да излезат и да направят, т.е. по-скоро да си брандират единия продукт, Алан Уолкър. Да, смисъл, тя е цяла серия, готино. Да. Не, искам да кажа, че това е един тренд. Добре, той е тренд 2022, мисля, че са още повече се развие. Ясно е, натам от тия света. Да, не, както е с колите, бе. Човек, има хора, където искат да си сложат фолио, има хора, където не искат. Но със сигурност, ако ти си отвориш фирма да слагаш фолиа, ще имаш клиенти. Това ми е идеята. Да. Същото нещо и при тях. Според мен никой не просто пазара е обособен и ти се бори за малките микропазари. DJ ROG Gaming, DJ ROG. Значи те за да имат... Нещата започват да стават... Според мен просто искат да разчупат това статукво ванка. Това е много сериозен пазар при DJ-ите. Те всичките са сепали. Да. 95% от тях са сепали. Да, тук между другото това е... Сега като ми кажеш, се замислям, това е много хубава гледна точка. Много хубава гледна точка. Те искат просто да го щупат това нещо. Да.
Добре, така. Другата тенденция е нещо, за което от тук пише, извинявам се, Каптън Отър, че бил чакал да получим Cloud 2 wireless-а, мишката Cloud, и веднага, слушалките веднага си ги поръчал, е wireless-а. Сега тук аз преди да почнем да говорим за wireless-а, нещо, което Алекс е напълно съгласен с мен, и за мен това е най-голямият тренд, който 2022 ще ни залее, според мен. Да. Хубаво е, може би, да направим една статистика края на 2022, колко човека са отишли от с кабел на без кабел. Аз мога да ти кажа в момента пазарния дял на wireless периферия спрямо... Ей, сега ще ме кажеш, само искам нещо да обясня на, за Cloud 2 wireless. Така, всички продукти на HyperX, Logitech и така нататък, имат различни приоритети като пазари. Това, че Cloud 2 wireless преди 6 месеца влязал в щатите, не означава, че той ще излезе в България. За да излезе един продукт в България, то ти трябва да го имаш в ценовата листа. Като го знаеш ценовата листа, го гледаш на картинка. Затова ние в първият момент, в който се може да имаме Cloud 2 wireless, ние сме го имали. И мога да кажа, че Cloud 2 wireless е изключително успешен продукт за България. Да, скоро имам видео за него, скандален продукт. И цената му, честно казано, не плаши хората. Нека така да го нарека. Да. Така да го нарека. Именно това е едно потвърждение. Праз, дай следващата снимка. Тоест, можеш ли да ми скрониш до трета снимка? Тази я прескочи следващата. Ето, и потвърждение. Самия факт, че най-продавани слушалки в света, спокойно мога да кажем най-известни слушалки, може да са най-продавани, най-известни Cloud 2, нали, така, като кажеш слушалки, кажеш Cloud 2, станаха wireless. Да. Дай сега процентите за wireless. Така, значи, това, което имаш като... Конкретно при мишките, при професионалистите мога да ви кажа, при професионалните геймъри, които се занимават с FPS шутери, RTS и League of Legends и така нататък, при излизането на излизането по-скоро на G Pro Wireless като професионална, първата професионална безжична мишка от компания, нали, месец след излизането на тази мишка нараства от под 10% на 40% пазарен дял. Коя мишка? G Pro Wireless. G Pro Wireless. В смисъл, веднага, не е, да. Веднага след това, в рамките на една година, процента съотношение на геймъри, casual и про геймъри, които играят, от 98 или 97, ще ти излъжа някаква смазваща статистика, беше на жични спрямо безжични, в момента е в полза на безжичните артикули. А т.е. вече... При мишките. При мишките вече... И спорт играчите вече предпочитат повече безжични мишки. Точно така. Много интересно. А и кежуал геймерите също. Вече когато става въпрос за клавиатури, това нещо е, все още хората са по-предпочитат да има кабел. При слушалките обаче това почва да расте отново в същата тенденция, както е било с мишките. Хората предпочитат в момента, в който... Идеално е най-малко при клавиатурите, може би е най-така. Най-малко, да. Най-малко е при клавиатурите. Добре, а праз дай първата. Така, тоест, двамата мислим, че wireless е най-голяма тенденция. Потвърждение за моите думи е една компания като Keychron, която първо, че доскоро изобщо никой не е знаеше в България. Второ, че обаче тя тръгна от една Indiegogo кампания и в момента е много търсена. Имаме Bluetooth версия, съвместимо с Mac, съвместимо с компютър. Много важен момент, че трябва да имаш Bluetooth 5.0, за да няма забавене. Нещо, което е много важно. Към имаш 4.0, ще имаш забавене. Да. Това е много важно. Затова си купувайте Dongle 5.0. Какво мислиш ти за марката? Скоро имаше и ревю. Ами, мисля, че всъщност имах много ниски очаквания. Да. Поради просто причина, че някакви хора са ми писали, са ме разпитвали, споделяли си ми мнение. И аз всеки път им отговарям, пичва, не мога да ви кажа, че не съм я пробвал. Пробвах я и съм приятно изненадан от фулсайза, който разглежда. Тя е първата мишка, реално, беше. Да. Тя е първата им фулсайз, който е. Много ми хареса. И тя отговаря перфектно на това изискване, да е минималистична и да може да ти служи в двата свята. Хем да играеш, хем да работиш на нея. Но, примерно, другата ми беше леко странна. Нископрофилната. Да, първо, че нископрофилната изглеждаше ефтино. Второ, че начина по който бяха изведени някои от бутоните, които явно не са искали, дизайнера не искал да се раздели с тях, не беше по най-удачния начин. Тоест придаваше едно такова не толкова премиум усещане от самата клавиатура, докато фулсайза беше много добре.
Тук виждам една от клавиатурите ми напомня на Glorious, които така да, и не пуснаха тази клавиатура. Тук в България поне не я видях. Тенкилеса, която има извърткато отгоре. Има я. Има ли? Имам я от 3-7. Еми дай да я снимам. Те таман дойдох. Кноп! Това да. Се кака рецепт. Дай другата снимка само. Тя е също много готина. Да, да. Но wireless си е... Значи вижте, за мен е човек, който е casual gamer, не е аудиофил. Да. Ако пробва един път бежишна слушалка, според мен никога няма да се върне. Това е като... Като удобство го казвам. Да, не, то е като автоматичната скорост на кутия при автомобилите. Да, окей, аз бих се върнал за да карам Nissan Skyline 1000 коней в някакъв направен от 98-ма с ръчка, за да мога да си скефа. Обаче със сигурност бих предпочел да карам. Добре, какво ще кажа за микрофона при бежични слушалки? Значи, това е, аз като цяло мога да кажа за микрофона при слушалките, това е направено за да го има просто, а не за да бъде нещо вау. Както виждаме вече, пазара те първа започва да се взривява на тази тема с микрофоните. Да, това е един тренд, който аз смисля, не го сложих, но до година ще ни седем от микрофони, стойки за микрофони и всякакви такива неща. Но в крайна сметка това е... Бежичността, липсата на кабела е нещо. Аз като FPS плеер, heavy FPS плеер преди, бях такъв много странно гледах към wireless периферията. В момента, ако има как, всичко ще ми е wireless. И на мен в момента абсолютно всичко ми е wireless. Просто защото на мен ми прави повече място на бюрото, по-чисто ми е, повече не го мисля. Да, понякога е досадно да зареждаш. Примерно аз мишката не помна кога съм зареждал, клавиатурата също не помна кога се зарежда. Единственото нещо, което зареждам най-често е това, което ползвам с подсветка и то като стримвам с слушалките. Да. Нищо друго. Не помна. Буквално някой път е така се сета един път в месеца да погледна, абе това няма ли му падне батерията и го слагам просто за 10-15 минути. Да, те си с много дълги... Много, особено като изключвате подсветката. Пък и ви сега, ти не си от хората, които гадат по 10 часа вече на ден. О, да, със сигурност. Смисъл, така че това ползване също го няма. Смисъл, тази точно интензивност на ползването точно това казвам, го че една скоро даже едно момче ми отговори, че му бях препоръчал една клавиатура и той каза, човече, супер ми е за работа. Направо, и аз викам, ти бачкаш на тази, която дикта, вика, нечовешки, удобно ми. Викам, ево. Така. Така, дай прас начи кола от двойката и следваща, накрая така, прескочи кола от двойката, следваща. Така. И... Glorious. Model D се появи преди 2 седмици в България. Mm-hmm. Ужасно в щатите беше преди много време, тук закъсня, дойде, преди 2 месеца, това, което 3. Го казах. Така. Леките бежични мишки. Като цяло, за... от един известен български ютубър, нарече пробитите мишки. Така. Какво, но той нарече и Ryzen Risen, така че той не е така. Какво мисли за пробитите мишки? Ти като цял тренда с пробитите мишки ще продължи ли? Ами, мисля, че не. Мисля, че намали се, компаниите откриха, че... е по-лесно да... Т.е. че има други начини да улекотиш самия продукт. А и мисля, че като цяло се затихна тая хайпа. Не по-скоро тая, тоя стремеж да бъде абсолютно лека. Защото в един момент мишките станаха толкова леки, че то е абсурдно. В момента по-скоро абсолютния минимум е около 56-60 грама, което вече граничи с неудобството при някакъв хора. Аз тренах едно на 49, там една глупост имаха там някаква... Да, не, аз казвам просто, че това е нали, абсолютната долна граница. Мисля, че 80 грама в момента е златната среда, лично според мен, която би се понравила на повечето хора. И тази тенденция по-скоро ще бъде заменена много по-сериозно от това да бъде бежично продукта, отколкото да бъде лек. Просто wireless е бъдещето в момента. Wireless при мишките е ясно, че става като тренд. Mm-hmm. Пробитите мишки, както аз да, им казвам. Аз чакам да има wireless монитори. Wireless монитори. Това ми е мечтата, да. Да няма аудио и видео кабели. Тай си с пръст да си захранваш компютър. Да? Си здраве, стигна там.
Добре, сега другото нещо, ти за модулярността и за индивидуализация или следващото, където ще четат по-сложни. Това ли не ти е харесало? Не. Кое не това си го изсмукал. То реално не е чак не съм. Такава. Не е чак такава тенденция. Абе, виждам го, човек. Виждам го. Не, има го и то винаги го е имало. Дай да го започнем. Прас, сега... дай четвърта точка. Така. Това е много хубав слайд, mm-hmm. който се казва модулярността при... това е отгоре с сайта им, казва се Express Yourself. Да. Клавиатурата спокойно можем да кажем, че е продукта, който позволява най-голяма индивидуализация на този момент. На този етап. Колко сме далече от това да е масово, мислиш, че това е прищявка, колко хора знаеш, че сменят кабела. Аз мога да ти дам статистика от мене си. Да, ти ще ми дадеш, че ми е много интересно. В България, според мен е под нулата. В България е между процент и 2. Да. Това е реално. Моето мнение абсолютно съвпада с резултата. За мен не много хора биха дали 90 лева или 80 лева или 100 и кусор лева за капачки, кабел или кнопче. Но в крайна сметка пък тези, които биха го дали, са онези, които ще ти купат клавиатура за 400 лева. Тя почва от 399 ти е основата. Да. Рамка. Много е... Като цяло компании като Дъки, като те са за масово производство и много няколко други, които са за вече ти си имаш възможност в техния сайт да си направиш къстъм клавиатура, сложиха този тренд благодарение на тази глобализация в момента и тези социални мрежи, които са толкова силни. Пък много инфлуенсъри или по-скоро много потребители на тези продукти успяха да покажат, че тези продукти аджиба съществуват. И съответно някакви хора ги видяха, някои нали, веднага ги взеха и ги преекспонираха, и т.е. нали, много по-популярни от примерно Rocket Jump Ninja. Примерно. Да. Някой го взима и го слага на бюрото си, прави една снимка и всички са вау, това е тази клавиатура. И той казва, това е еди кваси, обаче кейкаповете са къстъм, кабела е къстъм и ти веднага веднага чукваш Google и гледаш. Разбираш ли? Да разбиш един мит. Дъки кабелите са универсални кабели, не само за дъки. Нали така? Да, защото хората си мислят, значи всяка една клавиатура... Стига клавиатурата да ви е Type-C, няма проблем. Да. Защото големия въпрос е HyperX са ставали за дъки кабел? HyperX всичките след... FPS Pro. Той са скор. Да, да. Всичките скор. Всички, които имат общо с Янко, стават. Да. Нали. Ти не знаеш кой е Янко? Да. Да не питам. Така, и може би най-масовото нещо в България, което се прави, така наречен фейслифт, прас, е капачките за клавиатура. Нещо, което е... Тук съм задавал SteelSeries Prism, имаме го и като HyperX, имаме го като Ducky. Те HyperX като... бяха първите, които го пускат. Няма ли да пускат такъв продукт? Не. Не е ясно. Не. Да. Не е ясно. Не. Няма да пускат. Не. Тук спокойно можем да кажем, че властелина тук е HyperX. Да, те бяха първите, са властелина, не мога ти кажа кой е. Не, говоря ти, в България това е най-предпочитаното. Иначе Дъки, така спокойно мога да кажа, че бяха така, революционерите в България. В България поне. Колко може да ти промени една капачка усещането? Ми почти грандиозно. Ако е гадна тая, която имаш рано. Не, значи ако си с... PBT капачка, нормална черна на Alloy FPS Core. Mm-hmm. Тя е стандартна PBT Double Shot. Да. Даже е Double Shot, нали? Тя е хубава капачка. Да. Махаш я и слагаш един пудинг, който пак е Double Shot и е PBT, демек това нещо. Да. И тя клавиатурата ти изглежда по коренно различен начин. Разбираш ли? Чисто визуално изглежда по коренно различен начин. Чисто визуално поради простата причина, че Switch-а е нов, т.е. Keycap-а е нов, може дори да ти заедно с самия Switch да си пасне много по-добре новата капачка, да не се клати толкова. И тогава усещането става различно. Направо буквално става коренно различно. Сега, но ти имаш нова клавиатура, да? Да. И по-хубава, и по-премиум го усещаш, защото усещаш повече сигурност с нея. Както са новите на Дъки, които имат... Само съм чел за сега за тях, които имат въпросния... силиконов там пласт, който буквално ти създава усещането. До година за Великден. Еми, така е. Те ми писаха, добре, виж, между другото, аз трябва да си записам гениални. Днеска знаеш какъв въпрос ми задава. Ама откъде идва? От клиент или от вендор? От клиент. Ага, така. Въпросът е, виждам, че тази клавиатура не е в наличност.
Така. Какво означава това? Че няма. Отговора беше, че не е в наличност. И отговора е, е аз как да я поръчам, като не е в наличност? И ти... продължаваме. И отговоря, ами не я поръчвате. И отговоря, ами това не е отговор. Та беше чата. Какво мислиш ти по тази тема? Смисля, това е... Аз примерно мисля... въпроса... Смисля, да бъдеш когато малко пишеш, че не е наличност, смисля, какво му е според тебе това да... Не, трябва е да бъдеш малко по-демократичен в твоя отговор. Стига. Трябва стига, да кажеш, да... означава, че можете да я получите, когато стане в наличност. Кога ще стане в наличност, ще бъде следващия въпрос, ти ще отговориш следващите 3 месеца. Да, кога ще дай, кога. На Янково лято. Да. Да. Въпросът е, сте ли седи сега влизат да правят капачки? Какъв е? Не са ли закъснели? Е, не, те са много закъснели. Те са много закъснели с всичко като цяло. Да, като цяло, да. За мен това ми е най-тъжното, но въпреки това, де да забравяш, че Steel Series бяха шефовете на гейминг клавиатурите преди 10 години. Не бе, между другото, Apex Pro TKO определяваме зверски успешен продукт. Но първо ще ти кажа супер простотия, която днес... Mm-hmm. Да, уникално е това. Днес получих имейл така от Steel Series, в който аз трябва да си заявя по месеци mm-hmm до края на 2022 година какво искам. Всеки месец. До края на 2022. Това е. Това. Ако не го заявя, нямам. Artis 7, Artis 5, Artis 3. Нали знаеш, че те получиха конзолни версии. 7P. Да, да, да. Които те цяла година не ни даваха. Защото да, България ни била пазар. Обаче сега ти казаха, ами ни няма да ями другите, ами ти ще ги ядем. Справа компания. Да. Супер компания, имат много добри неща, обаче Саватко не спрели, ами според мен на Лемура Янко е по-будерен от тях. Виж на Лемура. Не Лемура. Виж колко добре е, така, харесва. Вафо Мура. Да. Въпрос е, ще продължи ли тренда на капачки? Ще имаме ли още капачки, ще още имаме кабели, мен, още да неща? Според това е 2022. Да. Според мен даже вече ти загатна предишния слайд, yeah, ще имаме още рамки. Това ще продължи. Мен, да, ще има, ще има... Защото виждаме компания като Gorez, обаче да, топ бранд още не е тръгнал това да прави. Logitech. Твоите Asus, приятели да, бяха тръгнали и го продават само на техния сайт. Кой? Razer ли? Да. Ами, батко, те обичат да се самоубият сами. Да, те си продават някакви капачки, ама не знам. Ти там по твоите връзки мене... и ни чекли за Луфар Хикса не може да уредиш? И ни такива змиячки. Не, те се купуват, те са съвсем по-различен начин. И, да, да. Всеки път на стрима искам чехли, искам чехли. Еми, човека да дебне, да проходи, да прочете всъщност Луфар Хикса, да, да, да разбере как се взимат. То не е... Да, каза, че за България не може. Да. Всичко изчел там, да, интернет е изчел. Да. Добре. Последният тренд, който съм избрал, може би измъчен, ама на мен ми е кеф, защото според мен това е нещо, което е много интересно. Аз като цяло, между другото, за до година съм подготвил доста G-Play да го нагласим за тая модулярност. Много така в главата имам. Само мировците да успеят така да... Ще стане. Ще стане. Конфигуратор за компютър няма да имаме, защото няма карти и просто няма смисъл на този етап. Няма и да имам поне до 2023-та. Да не кажа... Чакай така. Чак така. Да не, значи, искаш ти кажа едно силно изказване. Конкуренцията при видеокартите говорят и истинската конкуренция. Така. И конкуренцията при DDR5 ще се появи 2024 за Black Friday. Е, мога да ме запишат. Следя всички фабрики, които се строят от Samsung, от Intel, от страхотна игра има. Отварям много трета скова. Штатите да, това го са си... Са си Intel ти правят две фабрики в Аризона. Да. Штатска компания. Ема причината за това е Китай. Така, но Штатите така стимулират тайванците TSMC. Така. Тоест ABC, TSMC, точка, Taiwan Semiconductor Company, да си направят завод отделно в Штатите.
Те първо да станат отделна държава. CNBC, между другото, казвам го това, CNBC имат много хубав, много хубав видео по темата. Препоръчвам да го гледате. Феноменално видеото. Как САЩ изгубват колко процента от чиповете в света и така, много, много е интересна спира, темата. То спира целият пазар в Европа, да. И в щатите. Да, да, много, много, много е така, вече, много е интерес. И в същото време обаче никой не говори за тази компания, мисля, че беше холандска или белгийска, ще излъжа, която е единствената в света, която може да прави тези машини, които правят процесорите на тези, т.е. технологията. Кои? Литографските машини, които са лимитирани за година. Много е интересно. Така. Само искаш и да разведриме тежката политическа тема. Искаш да ти кажа коя е единствената кола. TSMC, знам се, да? Вносна кола, която става кола на годината в Япония. Е Toyota? Не. А тя вносна? Даче. Не. Да. Golf. Верно е! Да. И то Golf 7. Затова продължим напред. Golf 7? Да. Е, ма тя няма нищо общо с Перник. Значи, представя си, Golf 7, така. Виж какво нещо е живот. Ако на времето, нали... Първата и последната кола става кола на годината. Китаец изяжда прилеп и след 9 месеца в Пловдив поскъпва туалетна хартия. Виж какво нещо е живота. Сега ще е в Япония Golf 7 става кола на годината 2021. Не, тя станала 2012, ако не сме. 2012. Значи 2032 кмета на Перник кара Golf 7. Е, вот. Виж какво нещо живота. Той според мен кмета на Перник мога кара какво си иска. Ама това е друга тема. Тя е кметица, мач. Кметица ли? Нямам идея. Тя е един изгляд. Да е жива и здрав. А, не, мога да се смени, не знам. Беше някаква ударна дама такава. Давай да видим така, какво друго си подготвя. Дай пета точка. Ще станахме много. Пета точка. Ето. Нужен ли ти е този продукт у вас? За Янко нямам представа, най-вероятно си трябва. Не, то пише Not for Human Use. Да. Мисля, всеки уважава себе си мъж, в тях има лубрикант. Така е. Или има плюмка, но това не си говорим. Аз ще ти кажа, всеки човек носи насякъде лубрикант. Да. Еме, плюмката някакъв път, да, няма да чине така. Идеално си. Така, сега. Хубавия българ си да гол, дай правя другата снимка, че ми хареса много. Втората. Хубаво е, така, това знаеш какво е? Това е Любинг Стейшн. Това е станция, в която горе в дясно си слагаш лубриканта. Имаш място да си сложиш пинсетките, това където си вадиш нещата, дето ти бъркат в зъбите, ти бутат пломбата надолу, свичовете. Това където си вадиш нещата. Тук нещата. Да, разбрава за което. Така. Глагола любинг и любиране. Така, какво така мислиш ти за това нещо, по дяволите? Има ли то почва? Това, да. И през 2022 се ли повече хора ще забърят какво е това? Не прави на любов, а любиране. Те да, различни, не, да. Да, според мен няма да има бъдеще да се развие като сегмент, в който самия потребител да си го прави сам. Ами, така, ще се развие това вече да се... Да е услуга. Да е услуга. Друг да ти го прави. Не, това да е вече екстра към дадения продукт. Тоест 20 кинта отгоре. Примерно, да. Да. Аз нямам представа. Между другото, пак твоите любими хора бяха първите серийно производство, които произвеждат прелюбт свичове. Да. Да. И между другото, готино. Ще кажа, че ние вкарахме тестово лубрикант от Keychron. Така? Keychron има два вида лубрикант. С вкусна почта? Не. Това с вкусна почта е друго. Все още остани тук, говорим. Да. Тук съм аз. Не сме в аптека. Така. Тук сме. Да. Едното ти е прозрачно, другото е като джилюба бяло. Прозрачното... Така. Според мен е страшен хит. Искам да ти кажа, че откакто го вкарахме, говоря ти... Мисъл, лубриканта. Така. Гейминг лубриканта. Така. Има поне едно 30-40 бройки, които хората си взели. Така че любинга така е известен поне на едно от 150 човека в България. Е, да. Със сигурност ще става все по-известен. Само мен е... Добре, много... има ли смисъл от това, братко? Да. Защо? Дай, сега кажи го ти, сега се родо си говорим. Ти ми зададе един много хубав въпрос. Да. И преди да ти отговоря на него, аз искам да задам въпрос към зрителите. Представяте ли си как господин Хинов отива 2023 година на някакво изложение, примерно в Монте Карло? Там всички са тежки газари.
И го питат, нали, вие освен, нали, с това, че имате прекрасно семейство, с какво се занимавате? И той, вкарвам гейминг лубриканти. Да. Че, виж, ще ти кажа така. Влизаш в сайта на Gplay, така? Пишеш хуй и зад таблети. Добре. Пишеш лубрикант и не ти за съобщение, ти си идиот. Да. А, ти за продукти. Лубрикант, да. Не, бе, това така. Замисли, човек, иначе просто света, отговоря, света е шарен. Не, аз ще глум. Идеята е да. Я, че звучи такова, дали... Въпросът е, има ли смисъл лубриканти? Да си мазиш пружинката с тази смес? Ако не я мазиш, тя няма да работи толкова дълго време. Толкова години. Толкова години хората не са знаели, че могат да си смажат пружинката. Според мен винаги са знаели. Разбираш, за мен винаги са знаели. Просто понякога желанието да я натиснеш пружинката е по-силно и не я смазваш. Така, но ако трябва да ти отговоря... Кара за ръката, винаги има смисъл да мазнеш пружинката. Винаги има смисъл, да. Да. Нали, ако ще натискаш там, където не е смазано. Да. Но! Знаеш ли какво означава ад за един всяка плебей? Така? За един плейбой? Не. Девственица с черпогашник. Замислиш. Да, не, аз се замислих, просто бях такъв. Не. Да, така връщаме се тук, да? Да. Има ли смисъл? Реално има смисъл, Ванка, поради просто причина това, което ти вече ми го зададе този въпрос. Да. Е, аджеба, дали един кикап ти променя усещане? Да. Но в момента, в който ти смажеш въпросния свич, да, той започва да работи по коренно различен начин. И той ще работи така хикс време. Докато този лубрикант не се замърси, не се напълни с прах. И не изсъхне. Разбираш ли? И тогава ще стане по-зле. Съответно, тогава ти ще трябва да махнеш капачката. Всичките капачки. Да махнеш свича, да го почистиш и отново да го намажеш, за да може да постигнеш същия ефект. Не, прав си. Просто движението същите реално. С много неща са същите, както за други работи. Да. Тоест, веднъж почнеш ли да използваш... Няма спиране. Джилюбче го ползваш за цял живот. Така е. Не, наистина. Матапа на страна... Сегата на страна, кам ти го съм сега, докато не смениш клавиатурата. Защото просто ти замисли в момента, в който ти смажеш някой свич. Да. Аз съм сигурен, че ти не живееш в стерилна среда. Факт. Където няма прах, няма деца, няма кучета, има всичко. Има всичко. Това ти казвам. Че аз имам куче с тъмни мъди, брат. Няма какво е. Еми, значи, представи си какво... Да. А и въздуха в София е толкова чист, просто е невероятно. Това гъма, така. Тъй, че е норма. С графит на грес не става ли? Не бе, то става. Ама, нали, той с машинно олио сигурно ще стане. Но не е това идеята. Значи, имайте предвид, че машинното олио, еди, коя си там грес, че забравих името, може да има съставки, които да не се разбират много добре с пластмасата. Да. Или с метала. Фак, възможно. И тогава вече да омажете положението, да, както се случва и при другите работи. Да зачерви и добре, да изчезне. И да почне да се разяжда. Въпросът е колко често трябва да си смазваш клавиатурата реално. Има ли някакъв период? Падава ли се на тема? How often? Do you do what you do? Колкото е нужно. Винаги колкото е отговоря. Е нужно. Добре. Така, минаваме на следващата тема. Няколко пъти са ми писали за нея праз подложими. Това е марката Mountain. Знам дали си паваш да, на нея. Да, сетих се, да. Добре, има ли нужда да стават толкова сложни... Ясно, Макао го махаме. Говорите за там тайвера с маскаре, какво как. Има ли нужда от тая сложност? Това е... Ако имаше тая нужда, много отдавна... Ще продължи ли тая тенденция? Продукти стават по-сложни. Не. Значи, виж, аз пак ще върна много отдавна в света на гейминг периферията, в неговия зародиш. В нейния зародиш. Ми така каза, с олио не става, много е скъпо. Ево, така е. Много хубаво каза. Така е. Но в следващия момент, нека пак да разгледаме твой любим бранд, примерно Logitech. Може да разгледаме дори и SteelSeries, защото те тогава бяха, мисля, че номер едно или номер две. И в крайна сметка, при Razer имахме клавиатура,
която имаше вместо бутони, имаше дисплей на нънпада. Кой е този модел? Ще излъжа. Гледахме го наскоро с Као Тазара. Защото не мога да се кой е като име. Имаше клавиатура, същия модел, по-високия клас, освен дисплея, имаше бутони, които бяха с дисплей вътре. Тоест, представи си го, това Stream Deck. Да. Ето това нещо го имаше 2009, ако не се лъжи, или 2008. Ще ви излъжа как се казваше. Аз се сещам пък за Rocket Sova-та, един безумен продукт, който беше странен. Да. Другото, при Logitech, G910, даже още може да се намери в България в някакви магазини, където има дисплей отгоре. Да, знам. Разбираш ли? Ти си такъв... Те в момента Corsair това го доразвиха през там новата. Не, те го доразвиват, окей. SteelSeries, когато го обявиха това нещо и сложиха за първи път на мишката отдолу дисплей, това беше на Sensei първия, най-първия Sensei. Всички бяха... И това нещо беше cetabrat.com. Нали, говоря ти ефект. Ние тогава бяхме все в Полша. Да, и аз бях... Ти лути си, това е... И в крайна сметка, после го изместиха този дисплей отдолу. Да, те на мишката вземаше резервна батерия, литий-иона, пък по-тежка, сензори, помниш го. Бяха, да, но това беше, аз до ден днешен твърда, че това е много изпреварило времето си. Тоест тази сложност виждаш ли като тенденция? Не. Не, по-скоро виждам като тенденция нещо, което да под някаква форма да стане интерактивна повърхността на периферията. Е, сега като ми зададе такава въпрос, се замислих и според мен е това. В един момент, както гърба на лаптопа при Asus стана интерактивен, така според мен това нещо могат спокойно да го прехвърлят на периферията. На мишката, на клавиатурата, под някаква форма. Да. Говоря ти, под някаква форма да е адекватно, да изглежда яко. Защото на този лаптоп изглежда супер. За първи път го видях, by the way, в Tarius G14-ката, бяла и си казах, братле, това е ебати лаптопа, разбираш? И викам и това, има Ryzen вътре, петица, с който аз мога да монтирам и той вика, да брат, и на всичкото отгоре не вие като на умрел. Да бе, хубави се, факт. Викам, това ти казвам и си представи в този следващия момент сушалка такава или мишка, която да може да ти върти е така примерно на повърхността логото, твоето лого или да пише Дом Брутари или но да реал, се лее вътре да седи като чашка е само, с коняка. Ако има разбираш, кой да го гледа, защото то реално... Кой гледа картинките? Кой гледа това нещо? Не, бе, защото RGB, не, защото RGB на слушалките рано ти не го виждаш, ако замислиш. Да. Не, защото тук стана дума. Така е. Обаче аз го ползвам. И аз бях много против слушалките, които имах RGB отзад, защото те не се виждат като стримваш. След като отпред ми е медец. Така е. Същото е и с другите неща. И последната тема, т.е. това няма да го... Тая трудност няма да се продължи. Прас. Uh-huh. И сега. Това е нещо. Така. Обща снимка, нали, в случая на Елгато, колко хората ще започнат да инвестират в това работно място? Искаш ли ти отговоря? Да. Твърде много. Нали? И аз така си мисля. Твърде много. Елгато, според мен, Елгато ще срещне много сериозна конкуренция още януари месец. Да, сигурно. Те няма говорят да ти от много голям бранд, няма ти казвам. Не, те няма да си оставят кона да си го развиват, ясно е. Казвам ти и то... И така, тук отваряме скоба, ще скоро да знаят. Corsair купиха Елгато преди година и половина. Mm-hmm. Така че реално Елгато е част от Corsair. Елгато им е презвоная работа за Източна Европа като цяло, това да го кажа, което е голям минус и за мен, която компания се фокусира, тук ще убие рибата. Еми да, смисъл има много въпрос неща. Въпросът е колко хора ще почнат да натискат в това. Значи тук говорим осветление, ме те вече натискат. Значи... Искам да ти кажа, човек, че видях новата хама, колкото така да звучи. Така. Пуска три камери, така, нови, с вградено осветление. Така. С 2K, широка гълна видимост. В момента, надо ли знаеш, че хама с техната уеб камера C600 направо разцепиха пазара. Човек за 60 лева, 1080p, 30 fps, така нататък, нямаха отговор. Ако камерата им е наполовина толкова добра, според мен това ще реши много... Просто си го казвам като мисля, какви брандове реално ще влязат в... За мен тук до година ще е... Те първа ще е пълния абсурд. Да, и според мен е така. Нека не забравяме
че има много брандове, които ще търсят място на този пазар. В момента там са само единствено Elgato като да. Позиция. Нали, някакви много малки други брандове. Но тук при Elgato имаш и доказан софтуер. Което според мен ще отнеме време другите компании да го настигнат. Значи, ще видим. Може би, може би. Да. Прав си, аз пак ти казвам, има компании, които са собственици на софтуери, са собственици на други компании. Да. И за мен е транзишъна, просто появата на новите продукти ще е въпрос на време. Мисля, буквално на време. Но това е... Това все е пак да кажем за хората, които не знаят, че Streamlabs е собственост на... Да, не знам. На Logitech, реално. Да, така че... Не, така че има... Не, аз това ти кажа. Има там, да. Razer също са там. SteelSeries скоро ще бъдат там. Те в момента, в който стъпат на краката си, както виждаш, HyperX извадиха два Алекс, микрофона. Алекс, кажи, че тук е топло, че хората преценят си шапка. Просто ти не, шапка ти е пичове, по-уютно. Не, мене ми е много съм рошев. Тук парното е бучист. Да, много съм рошев и затова съм с шапка. Да. И затова и трябва и да се постривам и приличам на урод. Не е заради да се правя интересен, че имам зимна шапка. Но в крайна сметка това е нещо... Тоест тук казваш, че тук ще е големия... Според мен тук ще е новия пазар. Да. Това е почти сигурно. И мога да ти кажа, именно заради това, от другата седмица, официално, в Gplay най-новата категория се казва стриминг. Супер. Най-новата категория, в която ще добавим нови продукти, които в момента ги няма на сайта, ще ги категоризираме по друг начин. Стриминг. Ще стана клиент на Elgato, ще взема Capture карта. Да. Взема Capture карта поради проста причина, че на мен ми трябва с... Мога ли така един страхотен абсурд? В България Elgato е... нали, минава през канала на Corsair. Така. Нали така? Corsair са двама вносители в България, ти ги познаваш. Единия, другия не го знам. Знаеш ги и двата. Добре, окей, така. И двата продават Logitech. Знаеш ги и двата. Просто не знаеш за другия. Така да. Ние имаме 10 пъти повече склад на Elgato от тях. Само ти оказвам, като един, че реално това е много труден пазар. О, много трудно това може да се разбира. Не, аз имам предвид, че то виж колко елементи са и как добре са ги развили. Това са микрофони. Това са много бавно идва. Значи за Elgato сега си говорим, пътуват към нас Facecam, камерата, която за първи път ще има, говорят и официално. Имаме low profile стойката, идва в другата стойка, която има за микрофон. И вече в момента имаме, супер странно, дойдоха expansion отзад за залепенето на стена, а не баш пакет. Което е странно, ама така се получи. Но Elgato за мен е много, много така набира. Набира сила, жалко, че в България няма такъв фокус. Да, аз съм цените, които бяха пуснали за Black Friday, човек. Аз съм такъв смисъл. Честно, аз се радвам, че не бях в София, а бях много далече, където интернетът не е много силен. Човек, иначе щях да похарчиш много пари. Човек, аз ти казвам, че аз се замислих. Аз се замислих, ти оказвам. Да, но това е. В Амазон аз видях тоя Key Light-а, който струва 500 лева, видях на 120 евро. Да. Не, те бяха убили... Да. Какво мислите за купуването на SteelSeries от GN? Нищо. GN с Jabra. Jabra купиха SteelSeries. А какво мисля? Надявам се да пръснат. Помежду другото нищо няма направят. Jabra е компания, която е толкова... Аз съм много голям фен. Моя ти кажа, че компанията, която има най-голям проблем с доставките е Jabra. И продължава. Значи, ако ме питам, тъй като ние работим с Jabra, то и аз отговарям за бранда супер много време, там нещата са спрели, вземайки SteelSeries няма да се променят. Истината е, че ето примерно тази година ние взехме решението и спираме Color Master като бранд за периферия. Няма да го правим повече. Няма смисъл. Просто няма. Те не могат да се борят с други. Каза ми си са, чувал ли с нещо за кора? Нищо. Не. Имат някакви финални бройки, просто я спираме като марка. Смисъл, спираме я за периферия. Сега за хардуер, това, нова, кутии, захранвания, окей. Просто периферията, човече, стана... Да, много е. Там е много. Там, ладко, отиваш на едни вече големи шамари. Да, бе, големи така. Шамари. И аз наистина, и аз съм ги забелязвал скоро.
как се движат и какво правят. Но в крайна сметка... не знам, аз пак ти казвам, това са само част от тенденциите, уважаеми зрители. Какво би добавил? Е така, като тренд нещо. Би ли добавил също? Мое лично добавил. Да, жените. Жените в, през 2002, в жените под това форма? Всякаква. Смисъл... Мисъл, замисли се... Лизане на уши... Примерно, да. Добре, я кажи по темата за лизането на уши, какво мислиш? Мисля, тези, че... този... Какво беше? Асърма? Асърма. Мисля, че това не е място... Това не, Twitch не е място за подобно нещо. И аз така мисля, добре. Да. Това... А и аз не го добре. Иначе, е, окей, нека си го има. Значи в TikTok, примерно, има от... Там не влизам. От как готват хората до неща, които са толкова софт порн, колкото не могат да бъдат никога в Instagram. Да. Разбираш ли? Да. И... Е, аз TikTok пък там нямаме. Но пък там алгоритъмът е някакъв много як, защото ти ако изгледаш едно такова, то ти съджества още 5 такива. Софтпорн. Не, Някакво момиче. Някакво момиче идва и ти показва някакъв много хубав гъс, някакъв клин, разбираш ли? И тя почва да го клати. По най-проститутския начин на този свят, разбираш ли? Да. Просто да. За по най-малумния начин сложила си телефона, ринг лайта. Да. И си клати гъс. Снима кола, да. Да. И ти това нещо го изгледаш. И ти там казва, вземи. И ти ако не им кажеш стоп, има вземи до край, разбираш? Янко влиза целия. И джилупче. Реклама на джилуп. Да, да. Но в крайна... Намажи но този това, Switch. Но пък в, но пък в Twitch добре, не си го представям за такова. Игри, в смисъл, жените като гледна точка на инфлуенсъри, от гледна точка на лица, от гледна точка на лица от гейминга. Като част от гейминга, като но цяло. Но някак си не го казва в положителен смисъл. Не, напротив. Или значи, не? Виж са, преди години никой не можеше да възприеме розови неща. За мен е, розовите неща са супер яки. Да. Казвам го съвсем сериозно. Преди години никой не можеше да измисли готин аксесуар, който да бъде за жените. За добро или за лошо, Razer направиха ушичките и ти ушички до ден днешен са едно от най-яките неща, които аз съм виждал като аксесуара за слушалка. Гейминг. Няма две мнения. Мисля, мога да споря с тебе до утре на тази тема. Благодарение на тя, видя, помниш ли, че имаше изцяло розова серия HyperX. Да, помня. И тя да. Беше супер як, но тя беше толкова рано. Да, толкова да. Рано, че то беше твърде рано. Е, сега имат HyperX Think Pink. Pink да, Stink. Но това беше по... Фел. По-хубаво. Не, то беше фел. Не, беше не, по-хубаво. И това ще е фел. В смисъл, лимитирано ще няма... Да, има, според мен, все повече и повече ще се налагат съвременните разбирания на това, тъй наречения Generation Z. Те младите, които... Тях не ги лови телевизията. Ами да. Факт. Тя ги лови... Някакви неща, които за теб изглеждат скандални, разбираш ли? Да. Примерно, ти бути си, бе, брат. И точно е, според мен, това вече се извръщава в всякакви форми в периферия и всичко около... Да, в периферия като цяло, защото той това е периферия. Да, така е, така е. Затова ще се извръщава на утра максимум, но нали, говорят и на базата на това, което сме свикнали да виждаме до момента. А че може би това извръщение ще е хубаво, предстои да разберем, според мен. Да, така е. Добре, добре. Както е хубаво, то направо стана Epic Talks. Няма, че да, е няма проблем. Аз обичам си говоря за периферия. Да, пък и това така беше много, и така хубав обзор. Доста, хората много така се... Радвам. То това се... е важно, те да се ориентират. Така, да. Добре. Финал нещо кажеш по темата за периферията? Да. Както винаги съм го казвал и съм сигурен, че ти ще ме подкрепиш, недейте да забравяте, че няма най-добра мишка, няма най-добра слушалка, няма най-добър пат и така нататък. Има най-добър за теб, за мен, за Иван, защото примерно той, както казвам, на него му харесват едни мишки, на мен ми харесват други и това не означава, че моите са бокуци или неговите. Да, така е. Моя съвет е ползвайте, пробвайте, когато можете, където можете, а за наше огромно щастие, Иван създава и те първа ще създава все още и повече G-Play Style, в които можете да влезнете, да пробвате въпроси. Да гледа този петък. Да, да пробвате продукт, да видите и сами да се убедите в неговите качества или недостатъци. Тъй, че... Това бъдещето за мен е. Тест нещата.
Живи и здраве. Да, живи и здраве. Значи, ако това, което съм замислил 2022, аз съм замислил две неща, много скандални. Така. Едното да стане... Живи и здраве. Добре ще. Друго и здраве. Добре. Машини, с това нещо приключим. Прас! Искам да благодаря на господин Прас, на господин Зинк, на Валя, на Кико, на Пресли, на себе си, разбира се, че за поредна седмица успяхме да разгърнем и да си говорим за гейминг. Предаване, кое е Прас? 13-то от 7-ми сезон. От другото предаване очаквайте да започваме да коментираме изминалата година през погледа на нашите гости. Кои ще бъдат те, ще разберете още другата седмица. Си почнем да правим една бавна ретроспекция на какво мина през тая интересна 2021. Ние също така ще се включим. На 18 и на 19 септември, декември, очаквайте G-Play стрим маратон. Ще е много забавно, много хора, включително и господин Зинк, ще се включим отново събота и неделя, много по-различния програма, някои неща ще повторим, които бяха готини. Леля Желка от Казанлък няма да участва. Какво стана? Изаках микрофон. Да ти дам, джилюбче. Винаги не, имам джоба. Не, давай, явно ми е в повече. Така че 18 и 19 нашия Крисмас маратон няма да е за изпускане. До тогава имаме две предавания. Финалното ни предаване ще бъде на 22 декември. Така че всеки декември имаме още много да се виждаме. Така че благодаря ви още веднъж и ви желая лека вечер.